Уважаеми пријатели на планинската красота, тука е кота 1922. Ето знамената, ето другата страна са антените, тука е нашия пријател Нешо. И сега да поясним. На југ се намират в далечината и мъглата Осоговската плана, планите Рила и още по на юг Пирин. Значи днешката гледка е некаде около диаметър 200 км. Очертават се на юг също планите Црнокота 1873 и на изток сега в мъглата се очертава Черни връх кота 2290. Тука са в краището и планите връх Мечит на Глошка планина 1756. Още по на исток е връх Милевска планина 1733. В краището и новата сръбско-българска граница е Кръв камък, кота 1736. И сега се обръщаме към планите на север. Трънската област, планината Руй, Щърби камък, Руй 1706. Начертават се към Власиското езеро и погледа планата Стрешер с височина 1876 в гребена на планината Варденик. Зад него е планата Чемерник, малко по-ниско. В мъглата се още очертава и малкия град на Морава в далечината в сръбската територия Владичин хан. В самото подножие тука на върхо, през горичката от Елха и кружния руски път се очертава местността и селцето Крива Фея. На запад по течението на река Морава се очертават в далечината и мъглата височини от преко 2500 метра. Това са гребените в Македония. И сега се обръчаме още по на юг. Планината Бела вода и Караманица 1833. Тука сме забравили още една кота да обясним. Това е върхът Валодзи 1833 кота. И в далечината на изток се назират три малки облачета от дим. Това е предвестие за красиво време. В самото подножие на кота 1922 е станцията, откъдето се спущат с лифт низ галериите, работниците и разна техника. Ето това е тука долу. От тука вече настави замърсяването на Черна река доле в Мусуси оклон, което е гребено изпод планината Стръмна. Ето той се вижда. Великолепна гледка към краището. Всичко това да се доживее тука. Треба да се идва с любов и да се насладите на тази красива прелез. Значи поглед днеска е около 200 км. На релацията диагонала юг-север и изток-запад. Ето ги знамената, които от подухването на ветреца изказват своята си красота. Тука са и антените за телевизия и мобилни телефони. Благодарим ви на вниманието за този красив ден и вашето уважение и търпеливост към този видеоклип. До нови срещи!